Здравейте, приятели! Балкан Фолк вече започна. Аз съм Весела Кънчева и в началото на предаването искам да ви честитя Баба Марта. Да си пожелаем здраве и благополучие, мир и изговор за всички българи. Целта на нашето предаване и този път ще е да ви зарадва с много фолклорни изпълнения, които ще подобрят настроението ни, но и ще вдигнат самочувствието и родовата ни памет. Вижте кои са изпълнителите, които сме подбрали за днешната ни среща в краткия видеоанонс, който сме подготвили. Днес в Балкан Фолк ще започнем с песните на трио Болярки и камерна група за народна музика Болярско настроение към Народно читалище Надежда 1925, село Туркинча, община Дряново. След тях ще ви поканим да видите тракийски и шопски танц в изпълнение на представителен танцов състав Станимака към Сдружение танцов състав Станимака Асеновград. Финалната част на Балкан Фолк и днес ще отделим за класацията Песен на месеца. Първата ни среща днес е с трио Болярки и камерната група за народна музика Болярско настроение. Те представят Народно читалище 1925, село Туркинча, община Дряново. Художествен ръководител на формацията е доцент Митко Димитров. Нека да чуем изпълнение на едни от отличниците, шестото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Кажете с какъв репертуар се включихте в конкурсната програма? Как спечелихте този Орфей? Ами, репертуарът е разнообразен, като всяка имаме три певици, които всичките изпълняват солови песни. Групата изпълнява инструментални мелодии и отделно вече имаме комбинация на дуети и трия. Нали? Просто използваме максимално всички участници в групата, да могат да се изявят и да се включат в някаква комбинация. Нека да припомним този състав, колко пъти участва във формите на Еврофолк.
В различните шампионати мисля, че сме участвали 3, 2, 5, 7, 8 пъти в различни шампионати. Били сме носители, нали, два пъти на Златен Орфей, сега трети път получаваме. Смятам, че момчета и момичета го заслужават, защото тая година получи същия състав много добра награда от Министерството на културата, грамота, с която беше уважена състава. И те бяха само 20 грамоти за 1 март за Деня на самодееца. И едно от тях беше на нашия състав. Смятам, че варива в възходяща линия и сме пети сезон заедно. Да много сме живи и здрави и за следващите шампионати да участваме и да печелим награди и самочувствие. Уважаеми приятели, продължаваме сега след изпълненията на трио Болярки и камерната група за народна музика Болярско настроение от село Трокинча с изпълнение на представителния танцов състав Станимака от Асеновград. Художествен ръководител на формацията е Снежанка Станкова, а хореографията е на Надежда Батинкова. Нека да видим изпълнителите, които се представиха на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2017. Thank you.
Танцов състав Станимъка е създаден преди 10 години и с групички за автентичен и за обработен фолклор. От последните 5 години имаме много участие в страната и в чужбина на шампионати и на международни фолклорни фестивали. Работим с 70 човека, като танцовия състав е към 30 човека, които са много амбицирани и танцуват танци от различните фолклорни области, от всички етнографски области. Тук с какво се представихте? Тук се представихме с тракийски танц и шопски смесен танц. Колко пъти седмично репетирате и какво точно ви събира на тези репетиции? Репетираме 2 пъти седмично, когато имаме участие по-често. Събира ни любовта към народното, към българските танци. И изцяло любители обичат да танцуват народни танци. Това много ни радва. Не сме очаквали, че хора, които не са танцували от деца, ще заобичат такива танци. И ще играят като професионалисти. Вие усещате ли това възраждане на специално на танцовото изкуство в България и в Асеновград конкретно как стоят нещата? Разбира се, това е в цялата страна. Много се радвам, че всички напоследък обичат българския фолклор и най-вече българските народни танци. Аз от 30 години преподавам български народни танци. Работила съм и с малки, и с големи. И виждам, че в последно време тази любов някак се завладя цяла България и много съм радостна и щастлива от този факт. И се надявам все повече да обичат хората фолклора и българските народни танци.
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. Това е първата ни среща за март и ще видите класацията в пълния и регламент. Това означава, че в началото ще си припомним четирите песни, за които имахте възможност да гласувате през месец февруари, дами и господа. След това ще излъчим песента победител, ще изтеглим печелившите трима от вас, ще получат музикални награди от нашето предаване, а в края му ще ви представя четирите песни, които ще участват в мартенската класация Песен на месеца. Всичко по реда си, нека да чуем и видим песните на февруари. През февруари 2018 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Тръгна лудо из горица. Видеоклипът е на група за автентичен фолклор Сияние, град София. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Хайде Калино. Изпълнява певческа група към Народно читалище Отец Паиси, 1926-та от Смолянското село, полковник Серафимово. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец февруари. Тръгнала Неда за вода студена. Пее фолклорна група Маниста, село Караманите, община Вълчи дол. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията Песен на месец февруари. Слушаме Айда, Айда, дуетно изпълнение на Христина Анастасова и Десислава Колева към Тракийско дружество Родопи, Асеновград. Така изглеждаше класацията ни през месец февруари. Вие, уважаеми зрители, с вашите гласове определихте първото място сред тези четири песни да заеме Хайде Калино в изпълнение на певческата група от село Полковник Серафимово. Тази песен се задържа 2 месеца в нашата класация. Нека да я слушаме още веднъж, този път като Песен на месец февруари. Честито на всички изпълнители, радостта ви е заслужена!
Е, приятели, стигнахме и до момента, в който ще разберем кои от вас ще спечелят нашите музикални награди. Единственото условие, припомням ви, е да сте гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И така започвам да разбърквам талоните в любимото ми менче. А на първия от тях е изписано името на Симеон Баров от Нова Загора. Честито казваме на Симеон от Нова Загора. Кой ще спечели втората награда? Това е Милена Атанасова от Сандански. Честито казваме и на Милена от Сандански. Остана само още една награда. Нова Загора, Сандански. Третата награда ще пътува за София. Отива при Таня Йорданова. Честито казваме и на Таня Йорданова. Е, скъпи приятели и телевизионни зрители, които спечелихте, очаквайте вашите награди. А вие, които този път нямахте късмет, то сега ще видите новите 4 песни, които ще участват в класацията ни за март. Може да гласувате за някоя от тях, която ви харесва най-много. И така ще имате шанс в началото на месец април. Първата песен, която ще ви представя, се нарича «Айда, айда». Христина и Десислава от Асеновград са нейни изпълнители. Нека ги слушаме. Слушаме песента «Тръгна лудо из Горица», която участва за 4-ти месец в нашата класация. Изпълнението е на групата за автентичен фолклор «Сияние» към читалище Възраждане 1935, град София. Нека да чуем как пеят сладкогласните изпълнителки от столицата. По-скоро да си припомним. Thank you.
Третата песен, която участва в класацията през месец март, е с заглавие Бухал Буха. Групата, фолклорната група, която я изпълнява, се казва Славейче и представя село Осеновлак. Нека да чуем изпълнителите и от този край на България. Бухал, бухали, куцапи, гел, мел, гел, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, лику, цапи, важя, суче, гел, мел, гел, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Важя суче луки връзва гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, коя мома ще се рушка, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Не ви мома ще се лушка, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зета, прозе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче. Сигурно съм сте останали впечатлени от изпълненията на представителите на Осеновлак. Поздравявам момичетата и ви представям четвъртото предложение. То е в изпълнение на групата Куклици, която е от град Пловдив. Нека да видим с коя песен сме избрали да ви ги представим. Приятели, това беше всичко от нас за днес. Сега е ваш ред да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Има само още един трети вариант за връзка с нашето предаване. Той е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.